Значи идва от Германия. Добре дошли, скъпи мои, на втория ден от гид тренинга на ТИК 42. Като вчера не ми стигна времето да мина при всичко, което исках, защото имаше доста въпроси. От друга страна си бях надценил скоростта, с която говоря. Затова почваме с преговор. И в крайна сметка предполагам, че само второто видео ще е достатъчно за... Какъв е този кошмарен звук, който се чува? Аха. Добре, започваме първо с няколко wisdom-чета, които съм събрал от личния си опит, които ги споменах на парчета вчера, които са важни човек да знае специално, за да се оправя с гит, без да се застрелва. Това са разни нъгетчета от опит, които съм събирал с времето. Първият айтем е всякакви настройки за нормализиране на line ending, които се предполагат да подпомагат работата, когато един и същи проект се ползва под Linux и под Windows, трябва да бъдат изключени. Понеже правилата имат много... няма да нализам детайли, но правилата, дори да са прости, имат много неочаквани интеракшени с едно с друго и с други неща. Например, ако имаш някакъв файл, който искаш да е с curl-в, примерно batch файл, както наскоро имахме batch файл, да, Диан се усмихна, знае за какво става дума. Проблемът е, че примерно batch файловете, ако искаш да е с curl-в, се сетваш, когато чекаташ batch файлове, не ги прави с curl-в. Проблемът е, че ако те може да се чекатват с curl-в, но вътре в самото репо с лъфа. И когато влезеш в стаж и си свалиш някой директно през стаж някой батч файл, ти слиза с лъфа неподозирано и ти ако се опиташ да го ранеш... И аз почва да пише. Да. DLS, JPM. Има всякакви други варианти, всякакви други проблеми, примерно това прецаква мърджовете, защото ако ти правиш някакви промени в файла, в същото време някой с друг line ending също прави промени в файла, може да се обърква, тъй като вижда различни дифове и така нататък. Въобще непрекъснато те хапе по един или друг начин, затова моят съвет е просто забравете за тия фичери. В принцип фичера се нарича outcurl и се enable по този начин git config, примерно global да кажем, че е за всичките ни проекти, core auto curl true или input са двете опции за enabled. Няма да обещам каква е разликата, но просто това трябва да е винаги false или да не е седнато. И ако в даден момент примерно се случи, че имате някакъв файл, който Git ви показва, че е променен, но не може да комитнете, защото когато се опитате да го комитнете, Git ви казва, че всъщност няма промени за комитване и така нататък. Това също е последствие от този сетинг, случва се няколко пъти. И причината е, че примерно ти имаш някакъв файл, който е с... примерно имаш batch файл, който си го чекаутнал през Git с този setting enabled, Git ти го чекаутва с curl-в, ти го едитваш с някой едитор, който го запазва с line-fit и след това Git вижда, този файл е променен, беше с curl-в, а сега с лъфа, значи файл е променен и dirty, т.е. за комитване. Но като спиш да го комитнеш, Git го сравнява с това, което е комитното, защото той винаги комитва с line-feed-ове, ако има този сетинг. Всъщност файлът е променен, обаче същия като вътре в репото. И имаш файл, който ти го покажеш, че е dirty и също време не можеш да комитнеш и така нататък. Това са типовете глупости, които идват от този сетинг. Ако видите някакъв файл, който мистериозно не може да се комитва, да знаете, че е нещо свързано с този тип сетинги. И специално в фирмата преди една година една от версиите на MSysGit, когато ползвахме, имаше някакъв автоматично да сетва този сетинг за някои файлове. От време на време някой се отчаваше, че има 15
дърти файла, които не може по никакъв начин да ги комитне, чекат от друг бранч, те стават дърти, резетва и стават дърти, така нататък. Единственият шанс беше да си изтрие репото и да си го свали отново. И да, това беше голям, поне 5-6 души имаха такъв кейс. За щастие май го правих, това наскоро не съм чул някакви такива. Да има такива проблеми. Вторият rule of thumb беше, че трябва, когато се едитва код, трябва да се внимава да не се мачка по такъв начин, че Git след това не може да го разпознае. Тоест, ако в един и същи файл имате някаква функция, която искате да преместите в друг файл и в същото време искате да едитнете, е по-добре да го направите два отделни комита. Тъй като текстът на тази функция е това, което гитският div, който ще ви покаже много как работи. Това е контекста, който Git успява който на Git му трябва, за да разбере, че тази функция е примерно преместена и да ви покаже, да можете да проследите в историята или пък даже да я преместите в същия файл. Ако едновременно я преместите и смените и сорса, за Git това е просто изтриване и слагане на нещо различно, което не е related. Така че ако направите много такива неща в един същи комит, просто целият комит ще ви е червено и зелено, без да можете да проследите, нито вие да можете да намерите кое е взимано и слагано някъде друго или едитвано. И нито пък автоматичните мърджове и ребейсове няма да могат да се справят с това, тъй като ще се получи като конфликт нещо като местене. Добре е да са комитите да са гранулярни, това ще има пак след малко, да не се смесват твърде много неща. Най-малко, защото като отвориш един комит и искаш да го портнеш примерно или да разбереш какво се случило, не искаш да видиш, че има 55 файла, всеки в него са правени 5 различни промени и да не можеш да намериш какво се случва. Така, третия голям кейс, това е добре известно в Git комьюнитито, че Git ти позволява да си масажираш историята, която си направил, за да можеш да си работиш, примерно искаш да си работиш без да се прекъсваш с някакви неща, като например да правиш наистина много подробни комити или пък да трябва да разпределяш всичко, докато работиш по някакъв бранч. Не искаш всеки път, примерно като виж, че нещо трябва да се прави върху друг бранч, да спираш, да си комитваш това, което си направил, да чекаташ други бранч така, и да правиш другата промяна там и след това да се вършиш да си продължаваш. Можеш да работиш спокойно. Локалните промени можеш да ги направиш, ако искаш 50 комита, които примерно са с подобен вид commit message. Created main loop, bug fixes, additional edits, more code, и така нататък, като писане да правите commit message. Това не е нужно да ви обременява, т.е. в момента, в който направите commit, не е задължително това да е, което ще публикувате пред света. При нас често правя някакъв commit, за да си запазя стейта, до който съм в момента, ако се опитвам да направя нещо. Пробвам го дали работи. И ако не работи, правя още един commit, който прави също нещо, така нататък. Може да се получи 15, който го доправя. И може да се получи 15 комита, които само за едно нещо, които оптимално би трябвало да са един commit. И понеже не съм ги публично, след това може да се без просто се върне да кажа тия 15 комит, всъщност ми ги комбинира и ги направи на един комит. Или този комит му смени commit message, защото бързах и примерно не съм сложил джиратиката, или тук съм направил тайпо или еди какво си. Тоест, Git ви дава туловете, с които преди да си публикувате историята, да може да си минете през нея отново и да видите какво точно публичате, да си го ревюнете и чак тогава да го пушнете някъде. Проблемът идва, когато тия тулове всъщност са commit-amend и git rebase. Проблемът идва, когато се използва това върху комити, които вече са пушвани, тъй като ако някой свалил ако вие сте си комитнали една история, сте я пушнали и някой друг я свали, тя идва при него.
Ако вие след това изхвърлите тази история, сложите някаква друга история, да кажем, че това е историята, която сте райтнали. Човекът я има в себе си, вие вместо нея сте направили някаква друга история. И след сте се направили до история, форс пушите в репото. Следващия път, когато човекът пулне, от гледна точка на гид, ще изглежда, че той има една история, а някой междувременно е направил друга история, която общо е този комит. Тоест, едно той е направил тези комити, а междувременно някой базирано на този комит е правил нещо друго. И де факто ще изглежда едно тази история е негова. И ще се налага да мързне вашата стара история с вашата нова история. И това се отнася за всеки човек, който е в това положение. Тоест, ако 5 души са пълнали вашия сорс, 5 души трябва да правят merge committee. След това, ако примерно те ги направят преди да не се случи примерно единия да направи merge commit, да го пушне и след това другия да свали merge commit и да се получи този merge, ами той се направи друг merge commit. След това ще трябва merge commit да се мърджват. И се получава n плюс 1 commit, като n броят на хората, които са изпълнили историята. Така че се получава абсолютно нечетим граф, освен това се получават логически счупени мърджове. Тоест, един мърдж, който Git прави, е гарантирано да е, ако няма конфликти, сега ще го покажа по този начин. Да кажем, че имаме алфа, бета и гама. Да кажем, че има бета и гама. Ако единият човек влезе и добави алфа, а другият човек влезе и добави делта, може ще има и алфа и делта, т.е. ще комбинира промените, тъй като те са unrelated промени, които не конфликтуват една в друга. Но ако има следния код, конзол по readline в началото, след това един човек дойде да сложи increment на variable, другият човек без да е пълнал, пък сложи инкрементът да е отгоре. В крайна сметка мържа ще има два инкремента. Тоест, ако базирано на едно нещо, ти направиш някаква промяна, и друг човек направи друга промяна, която текстово е съвместима. Тоест, базирано на стария код, базирано на нещо, което не е било променено, ти направиш някаква промяна. Или примерно i е равно на 0, а пък друг човек прави x е равно на 5 върху i. Тоест, това е окей промяна, това е окей промяна, но това, че като ги комбинираш, получаваш 5 деление на 0, това вече не е окей. Тоест, мърджовете се чупят най-вече от това, че не че хората си мазали един на друг промените, ами това, че човек е направил промяна, която не съвместима логически с промяната на друг човек. Тоест, някой може да е сметна, че наистина хикс трябва да е 5 деление на стойността на i, на другия човек обаче му е хубаво, че отделно по някаква причина i трябва да сетне време на 0. И тия две промени могат да мейкват сенс в контекста на това, което са правили тия хора, но когато се комбинират, се получава чупена програма. И точно този кейс се получава много сериозно, когато става дума за рератване на история, защото когато рератваш история, ти правиш някакви малки промени. От сорта, например, нещо си го добавил някъде, ти хубаво, че трябва всъщност да е в друг файл или да го помеш някакъв друг файл или трябва да фиксиш някакво тайп. И в този случай в старата история ще имаш добавено нещо на едно място, в другия случай ще имаш добавено нещо на друго място и по този начин, по който показах преди малко, ще получиш нещо, че е добавено два пъти, на старото и на новото. Тоест,
този тип едитването на история и разклоняването, и защото едитване води до мърджове, които най-често са логически несъвместими, и даже да се направи този мърдж, той ще е счупен и това няма да работи. И става пълен хаос, когато се публикува и се пулва едитвана история. Четвъртият point беше за това да имаш някаква смислена структура на рептата. След малко ще покажем отново варианти на структурите за рептата. Знаеш откъде ти идва сорси, с кого синхронизираш и на къде го пушваш. Тоест, трябва да има някаква структура на рептата, която най-често има едно централно репо и в него хората пушат и пулват. Това значи, когато имаш някакви некомитнати ченджове в working репото, не дей да правиш git pull, не дей да правиш git rebase, не дей да правиш примерно reset и така нататък. Защото, примерно, когато имаш некомитнати ченджове, ако мърджът се прецака и ти решиш, че не можеш да го направиш, примерно се получи много конфликти, няма начин да върнеш репото си в стейт, в който било преди това. Тоест некомитнатите ти промени, примерно сега е някакво репо, което е чисто. Примерно добавя си някакъв файл имам, да кажем, че в .corp nuspec му сменя версията на 15 и в същото време и след това реша да пулна, защото искам комита, който ще направя да съдържа промени от това, което е в Origin. Ако пулна и се получи мърч, който Git ще свали новите промени, ще я плани доколкото може в моето дърво, в моите файлове и ще се получи стейт, в който имам примерно 15 променени файла. И може в .core nuspec също да има някакви промени. От този момент, ако аз реша, че не мога да се правя с мърджа или че не искам да го правя, няма как се върна до ситуацията, в която си бях имал сам своите промени. Тоест, това, което е некомитнато, има вариант да се изгуби във всеки един момент, когато правят някаква опасна операция. Затова трябва да се знаят опасните операции, които са merge, rebase, което е също един вид като merge, git, reset и checkout, които променят стейта на цялото репо. И всяка операция, която прави чекатване на нещо друго. Тоест, примерно, също не, най-вече тия. Но rule of thumb е винаги, когато се работи с Git, трябва да се провери дали репото ти е чисто. И ако ще правиш някаква операция, която ти пипа по source кода, тия промени най-добре си ги запазиш. Като удобна команда за това е git stash, която просто взима всичко, което е некомитнато в момента, прави го в един временен комит, който няма име. Git stash, save working directory, бла бла бла, и вече репото ни е чисто. Може да правим каквото искаме и когато сме готови, може да кажем git stash apply. Това значи да вземем последното сташното нещо, ченджовете, които са в него, вече ми ги добави. Тоест винаги в този стаж ще остава запазни моите промени. И аз мога да трия и да мажа и с репото. И във всеки един момент мога да си кажа git reset hard. Ако примерно мърджа е твърде complicated или примерно rebase ми се осрава и така нататък, мога да си се върна в чистия стейт и да си кажа git stash apply. Git stash pop? Git stash pop и git stash apply плюс и string stash. Което... Представете си сташа като един бранч. Който е и поп, просто го вадиш там. Да. Да, той не е задължително стек, защото не е задължително да плаваш нещата едно с друго. Ти можеш да му кажеш git stash apply, примерно втория ми е отгоре надолу. Да. И така нататък. Но, често казано, аз не си правя труда да си трия сташовете, защото в едно репо колко сташа да имаш? Може да имаш 500 и няма проблем.
винаги когато съм имал някакви промени, които не са готови за комит, но са валидни някакви промени, които искам да мога да си ги върна, просто си ги слагам в стаж и след това си правя каквото искам. И си знам, че винаги мога да ги намеря там. Само кампус. Да, не може да се пушват. Можеш ли си наименуваш някакси стаж? Можеш да им дадеш име. Да, сега ще за втори път да го правя. Git stash save, мисля, че беше message, some changes. Какво беше сега? Git save и message, да, без тире, some change. След това може да се проверя в стаж, какво е стажовете. Git stash, list, и ето ми последните два стажа. Те също са едни и същи, но втори път го направих с меседж. Ако искам да си apply на втория стаж, просто казвам git stash apply и това е всъщност името на този commit. Ако стажът всъщност е ускорен вариант за това да си направиш временен бранч, да си направиш комит върху него, да се върнеш на предишния бранч и вече ако ти трябват онези промени, да си ги вземеш от този бранч. Но стаж е няколко пъти по-бърз и всички използват него. Така да се върнем на wisdom-ите. Без line нормализация, внимава се като се правят промени да не се... Човек развива едно чувство, когато вече твърде много е едитнал историята, примерно из някаква библиотека, ако правиш порт или пък апдейтваш за iOS, да не кътваш един файл, да местиш друг, след това да едитваш това, дето е кътнато, след това от кътнатото да вземеш и да копираш някъде друга и така нататък. Т.е. да не се прави на парцала, ами да има някаква логическа последователност от промените, която да се отразява в комитите. Точка трета, не си ребейзвай историята, която си пушвал, нито я амендвай. Четвърта, че репетите трябва да имат някаква стратегия за споделяне на сорс между тях, за да не се губят промени. Пета, проверяй си статуса на репото, когато ще правиш някакви промени и ако трябва ги сташвай. Комитите е хубаво да не смесват някои неща, първо поради причината да може по-лесно да се разбира какво се случило и туловете да могат да работят с тях. И също, понеже доста команди като git bisect, git revert и така нататък са много по-полезни, когато един комит прави само на нещо. Има някакъв комит, който е въвел грешка. Искам да я ревъртна. Git revert този комит, но ако този комит е имал и полезни неща в него, аз ще ревъртна и тях. Тоест, колкото по-гранулярен е комит, толкова по-голяма вероятност има директно да може да се реши проблема, вместо да трябва да го отварям този комит, или да го мържам, или пък да копи-пействам от него нещата, които ми трябва, така нататък. Да се пишат добри меседжи, за това ще говорим за guideline, те са някои неща, за да... Да, това отнема известно усилие, но след това винаги се отплаща. Тоест, когато гледаш някакъв комит, примерно producer queue или fixed buffer in consumer producer queue.cs fixed buffer overflow и след това да има обяснение в кой файл е и как е направено. Това веднага ти позволява да видиш, примерно, ако този бъг съществува примерно и в Java, веднага може да се намери къде и как е фикснат и да се портне, вместо да трябва да се търсят всички комити, в които е едитва някакъв файл с фенера като Диоген да се търси кой точно едити трябва. И един, който ми хрумна преди малко, мърч комитите. Това са комитите, когато си в някакъв бранч, искаш да си вземеш промени от него. Тия мърч комити има вероятност да има в тях конфликти. Или пък да имаш някакво по-особено мнение за това как трябва да се комити, как трябва да се мърчи, затова да кажеш на Git, да не му кажеш просто Git merge
master, ами да му кажеш примерно git merge master, само че не дей да го, когато има конфликти, не дей да ми го покажеш като конфликти, ами вземи тяхната версия. Тоест винаги, когато дифовете, моите промени от срещната, примерно промените, които са вътре в мастер, не са съгласни, да избере мастер и да не го прави на конфликт. Или пък hours. Тоест, знам, че моите промени са правилния вариант. Това често се случва между другото в някои сценарии. Ще сетя за... Наскоро, примерно, Стоян трябваше да мърже някакъв комит, но да изхвърли някакви промени, които не бях съгласни с него. Примерно за конфигурация това е доста често се случва, защото примерно ти искаш, има някаква конфигурация, която се едитва в мастер, се апдейтва. Ти имаш бранш, който с конфигурация специално за твоята машина. И знаеш, че на местата, където не са съгласни, ти искаш да вземеш своите неща, защото те са за твоята машина. Но също така искаш на останалите места да вземеш апдейтите. Затова можеш директно си мържнеш с git merge hours. Та, освен това се нарича стратегия за мържване, there's hours. Освен този тип commit, казахме, че има и no fast forward. Това, за което говоря в момента, беше git merge no commit. Ако искаш ако имаш някакви по-особени виждания за това как трябва да стане на мърджа, може да кажеш на git направи ми мърджа, но при commit неща ще вляза през соси и ще оправя каквото на мене ми трябва. Или пък, ако има конфликти, git сам ще спре и ще ти каже мържаш каквото можах, ето ти конфликтите, оправи се. Тук идва момента на този point, който искам да направя. Понеже имаме възможността да едитваме merge комитите, имаме възможността да слагаме други неща. Примерно ти фиксиш някакви конфликти, също време виж, че някъде примерно логинга има правописна грешка в него. Или нещо трябва да се оправи. Това не трябва да влезе в merge комита. В merge комит трябва да влезе само резолюцията на тия конфликти. Понеже по няколко причини. Но понякога се случва мърджовете да трябва да се изхвърлят. Когато някой реши, мине през стората и види, че някакъв мърдж не е направен по правилен начин. Той може директно да направи git revert на този мърдж commit, след това да направи нов мърдж, в който да си резолвне конфликтите по правилен начин. Или пък също git rebase, когато се синхронизираш с master, ако това е master, ти си някакъв друг бранч и си мържнеш с master, за да си sync. И след това решиш да си ребейзнеш ето тук. Ребейзът ще вземе тези комити и ще ги, т.е. без общия, ще вземе тези комити и ще ги аплайне ето тук. Само, че няма да вземе merge комита. Понеже се предполага, че merge комита е просто резолване на конфликтите между този и този бранч. И т.е. идеята е, че ако вземеш този commit, ще получиш всички промени до момента и конфликтите ще ги покаже git. Сами git rebase ще спре, ще каже когато има конфликти, т.е. няма причина да се взимат някакви резолюции, които са правени преди. Надявам се това да make sense. Ще го повторя. Ами то make sense. Смисъл ти да мръзнеш едно нещо с друго, т.е. ти да мръзнеш тези промени и ето тези промени и също време да вземеш тия промени, просто да ги сложиш върху тези промени, се предполага резултатът да е същия. И за да се избегнат много проблеми, които идват от опита да се ребезнат merge комитите, просто този комит изобщо даже няма да влезе в секвенса от комити, които се ребеза. Направите интерактивен ребейз с текстови файл, дето ви показва тия комити, какво искаш да направя, даже като го отворите, вътре няма да има merge комити. Git разчита, че поредицата от промени, като се насложи, резултат, че е същия като този merge commit, няма смисъл да се слага. Точно поради тази причина
че merge комитите са чести жертви на изхвърляне по един или по друг начин. Не трябва да се слагат допълнителни неща в тях, защото така се губи история. И това се случва наистина. Ако сложиш нещо в merge commit, след това този merge отпадне, заедно с него отпадат и твоите допълнителни промени. Мърджовете са само мърдж и управление на конфликти. В такъв случай може да изпадне такъв мърч към писал какъв ребейс трябва да направиш. Ами точно това, което нарисувахме току-що е вариант. Ако направиш пулс ребейс просто и ще изпадат мърч комисия. Ако направиш, добре да кажем, в случая с Pulse с Rebase. Това е мастер. Това е твоя фичър. Като тук е merge commit-а. Ти си тук и искаш да ребежеш цялото ето това нещо, да го преместиш ето тук. Знаеш, това е един бранш, другото е мастера и какво да направиш git rebase master. Ако направиш git pull rebase, добре, git rebase master точно, ще вземе всички тия комити без този. Той ще вземе тия три комити, ще ги реплейне отгоре. С презумпцията, че нещата, които са мържнати в този комит, те ще се мържнат от самото оплайване на пачовете. А конфликтите, които... това ще стане аз малко като покажа структурата на Тя diff. този мъж комит, ако имаш резолвните конфликти, де факто при rebase горе, ще трябва пак да ги Пак ще трябва да ги решаваш, като има един хитрумен тул, който се казва git re, което е съкратено за Reuse Recorded Resolutions, който е един сетинг, който можеш да го сетнеш в Git и всеки път, като някъде се резолват конфликти, Git го запомни, следващия път, ако в Merge или в Rebase се появи същия конфликт, то не те пита, ами директно го взима от това, което е научил. Как се учи точно? Разбираш ли? Ами като го сетнеш този сетинг на true, първият път, като примерно правиш някакъв мърч, него имаш някакъв конфликт и Git ти каза, словни го, както обикновено. В смисъл каза, ти тук имаш конфликт и оправи се. Ти го солваш и го комитваш и от комита Git проверява как е резолван този комит. Си записа следващия път, като видя този конфликт. Значи този конфликт, същия файл с същите 5 конфликта, с Не треда. същия diff. След малко ще покажа как изглежда diff-а, ще видите какво имам предвид. Тоест същия контекст със същата промяна вътре в него. Демек по дифа, ако има два еднакви дифа, случайно не се случат. Не е само промяната обаче в този diff, ами са и родовете контекст около него. Тоест, примерно, имаш 3 реда еднакви, след това имаш някаква промяна и след това пак 3 реда същите. И ако след това вместо merge правиш rebase и пак види, че на същото място е направена същата промяна, същите конфликти ще промяни, няма да спира да те питам и просто ще асюмне, че става дума също нещо. И комбинаторно шансът да е прав е много страшно голям. Защото, да. Тогава това не е само веднъж да се случи. Колко често ще се случи точно същото нещо, точно същия контекст. Като направиш мърч rebase. Ама нали дифа е различен всеки път. Нали ти правиш промени и то вече контекстът е различен и промените са различни. Ако правиш rebase много пъти, примерно първи път ребезнеш на този commit, следващия път ребезнеш на този commit, следващия път ребезнеш на този commit. Ако има някакъв конфликт, който идва от някакъв commit, който е ето тук, без това всеки път ще трябва да го решаваш. Само много въпрос, как ги разбира кой комит е мърч, ще се слага с кафе? Кой commit е мържат? Комит е мърч комит. Както казахме, комитите съдържат себе си родителите си. Тоест, указател към родителя. В случая на merge commit има два или повече, всъщност. Може да се мържат повече от два, но това не е включително. Какъв смисъл да вземат тези долните защити? Кои долни? Като правиш rebase горе на последния. Да. Ще го вземат под мъчкавите. За предполага, че трябва да е също и там, и после може да ребейзне само с новия мастер. Идеята е, че цялата история искаш да я качиш горе. Не искаш това да ти остане долу, то е новия commit да се качи горе.
Така. Ти като ребейзваш няколко пъти, всички конфликти надолу по дървото ли се налага да разрешаваш или само последните? Защото ти каза, нали, че Да, всички така, да. добре, ти вече си в възелче Хикс, защото си ребейснал. Не си, защото се качват твоите промени след последното. Да, ама проблема е Просто някъде само надолу, едно. то трябва пак да го изолваш. Ти вече Да, си подминал. да, прав е Сен. Не е точно този случай, който ви обясних. Ако наистина с първи ребейс фикснеш тук Конфликт. тук конфликта, след това твоите промени, които ще са ето тук вече, т.е. промените, които си ги ребейзнал прямо този комит, те вече имат фикс на този конфликт. Но има ситуации, в които редуване на ребейзане и мърджване просто значи повтаряне на също. И това, което каза и на силност. Първо да направиш мърдж, след това да си промениш нейното да го превърнеш на ребейс. Или пък няколко мърджи след това ребейс. Това е да. Предполагам, че има други случаи. Има много такива интересни пъзели в Git и въобще в Source Control, когато имаш история и се чудиш какво може да се случи с нея и какъв правилен алгоритъм. В момента просто не ми се повече. Така. Така. Seriously. Тази сутрин имах дълъг чат с хората в Git RC канала на тема комбиниране на мърджове и ребейсове. И решавахме подобни пъзели, за да съм сигурен какво да ви кажа днес за един въпрос, който се сетих. И просто има много такива варианти. Важното е човек да придобие усет за правилния подход и да не се налага всеки път с моливче или с хартия да си решава какво трябва да се прави. Просто се научаваш си прости правила и ги използваш. И вече, ако искаш да разбереш тия прости правила, вече тогава тръгваш да разписваш всичките случаи. Така. Продължаваме с преговор. Вчера казахме, че структурата на Git историята е насочен граф без цикли, наричан още DAG, който изглежда по подобен начин. Тоест това е едно дърво, в което всеки възел сочи към неговия родител. Като върху това дърво висят някакви указатели, които се наричат бранчове и тагове. Примерно ето този комит в момента е известен под името Master. Тоест това е до там, до където е стигнал Master в това репо. Този комит е известен като Feature A, също е известен като Origin Feature A. Тоест това са два указателя, нарисувани са кофта. Трябва стрелката да е от... Това са два просто отделни указателя. Не са нещо, което виси към нещо. Тоест този комит в момента е моят Feature A и също така и Feature A-то, което живее в репото, което се нарича Origin. Origin е името на репото, от което сме клонирали нашото репо по конвенция. Когато си клонираш някой репо от стаж, Git му запомни адреса и вече когато пушваш в Origin, това е това репо. И бранчът Origin деление на Feature A, това значи Feature A, както е в момента в Origin. След малко ще покажем отново за бранчовете как работят. Но това може примерно тук да е и на деление на Feature A или рай на деление на Feature A и така нататък. Всяко реп, с което си говориш, Git му гледа какви са бранчовете и имаш Feature A, но също така имаш примерно репото на Мишо Feature A е запазено примерно някъде ето тук, да кажем е този commit. Знаеш, че в неговото репо това Feature A е ето тук. И това вече се използва, т.е. по този начин се осъществява синхронизирането на код между различни репота. В другите системи е по друг начин. Сега стигна до това само. Така, говорихме, че има тагове и бранчове и чрез алгоритми върху тия графове, като например рекурсивен мърч или ребейс и така нататък, се правят някакви операции или потърсене през историята. Говорихме, че Git merge, Git diff и така нататък работят с текстови файлове. Ето една диаграма на това как изглежда един diff алгоритъм. Ако това отляво е файлът както изглежда преди това, а това отдясно е след промяната, алгоритъмът работи като намира най-голямата
най-голямата подредица от редове, които са еднакви в двата файла. Тоест този ред се среща тук, този ред се среща тук, този ред се среща тук и този ред се среща тук. Тоест това е подмножеството от тия два файла, което съвпада. И спрямо на това вече се изчислява как се представят разликите. Така, тук имаме ред, който съвпада с този отсреща. Значи този ред, който е преди него, този ред е добавен. Тоест файлът преди започва тук, реда с който започва е тук, преди него има друг, значи това е ред, който е добавен отгоре. Мейква ли сенс обяснението? Не съм сигурен дали следва. Така. След това имаме някакъв ред, който няма отговарящ в новия файл, значи този ред е изтрит. Редът, който го няма в стария файл е добавен, редът, който го има в двата файла си е запазен, редът, който го има само в първия е изтрит. И така нататък. Ето тук има още един, който се отговаря. След това има един ред, който го има само в новия файл и той е добавка. Еднакви редове запазен ред, който го има само в първия изтрит, ред, който го има само във втория добавен и така нататък. Като тези два реда могат да са по-скоро едит на някакъв ред. Примерно имаш един и същи ред, промяна, един и същи ред. Това, което вижда в алгоритъма е, че в предишния файл има някакъв ред, който го няма в следващия. Примерно ако си сменил алфа с алеф. В предишния файл има алфа, във втория има алеф. Алфа го няма във втория, значи е стрит, алеф го няма в първия, значи добавен. И де-факто промяната от алфа на алеф се отразява като триене и добавяне. Въз основа на този алгоритъм, всъщност това е Unix-кия diff алгоритъм, който се ползва в страшно много неща. И този алгоритъм е в основата на мърджването и на ребейзането. Тоест, когато ребейзаш, ти изчисляваш делтите между файловете в един комит и в друг, взимаш този diff и отиваш и го оплайваш в тази, която трябва да се ребейзва. Когато правиш мърдж, това, което правиш е, че правиш тристранен мърдж. Това значи, че имаш версията на файла, както изглеждал в миналото, версията на файла, както изглежда в единия бранч, който ще опитваш да мърджваш. Версията на файл, както изглежда в другия. Начинът, по който работи мърджа е, че изчислява делтите между единия бранч и бейс и делтата между другия бранч и бейс и се опитва да направи обща делта между двете. Ето делтата между бейс и алас. Започваме с алфа, бета, гама, делта, епсилон, така нататък, нато, милита и алфа, бета. В лявото разклонение бета се сменя с бейкър. Гама с едно м се оправя на гама с две мъта. Епсилон се сменя с ехо и след фокстрот се добавя голф, защото EFGH има някакво insolent fools, което трябва да се махне, но специално в този бранч си остава. Така, в дясното разклонение алфа и бета си остават непроменени, гама се оправя също да е. Тоест, друг девелопер работи по това, локално прави същата промяна и става същия diff. Става гама до гама с две мъта. Делта се става също, епсилон се променя, само че този девелопер го е променил на Equinox. Foxtrot остава, хотел остава и се маха последния ред, който е Incident Fools. Така, от тези два дифът наляво и дифът надясно, ги трябва да разбере нещо meaningful, което да може да аплайне на бейса, за да се получи комит, който е по средата между двата, който съдържа промените, които са се случили насам и които са се случили натам. По някакъв sensible case. Sensible way е, че ако имаме промяна само в единия бранч, а съдържанието не е пипано в другия, промяната си остава. Тоест, ако ти си направи някаква промяна, а друг човек не е пипал на същото място, се приема, че твоята промяна важи. Това make sense,
макар че логически може някой друга промяна на този човек да инвалидира твоята промяна. Затова говорим за логически проблеми при мърджане, не за технически, което няма как да се хване, но все пак асумпцията е, че ако само един човек е попълнен едно място, другия е съгласен с предишния вариант, значи тази промяна наистина трябва да стане. Така че в Reconcile diff влиза промяната на човека отляво. Така, следващия diff. Имаме промяна, която един човек е направил по един начин, другият човек е направил по същия начин. Значи тя остава. Тоест, Reconcile diff, ако има промяна само от едната страна, се взима промяната. Ако има една и съща промяна от двете страни, се взима пак същата промяна. Ако няма промяна, очевидно няма промяна. Ако имаме промяна, която е направена в едното място по един начин, в другото място по друг начин, това вече е конфликт. Тоест, един човек казва, че епсилон трябва да стане на ехо, другият човек казва, че епсилон трябва да стане на Equinox. И Reconcile diff не може да каже, примерно, че трябва да стане ехо след това Equinox, или да стане ехо Equinox или нещо такова, или че трябва да се избере едно от двете, затова казва конфликт и че трябва човешка намеса, за да се реши това. Когато направиш merge, Git ще ти каже спри, ето този файл, примерно в файла alphabet.txt, ето тук имаш конфликт, промяната в едната посока от епсилон на еко, другата посока от епсилон на Equinox. Тук имаме добавка, която е само от едната страна, затова тя остава. Тук имаме и street thread, който е само от едната страна, затова изтренето остава. И когато се планя този Reconcile diff върху бейза, се получават промените, които са съгласни между двете места. Тоест, бета става baker, гама става гама, епсилон не може да се резолвне на какво трябва да стане, затова става конфликт. Golf си се добавя, incident full се маха. Мейкна ли сенс това обяснение? Good. Това е начинът, по който се прави тристранен merge. Това, което също, когато отворите merge utila, който е с 3 или 4 джама, примерно отгоре има 3 джама, които са hours, base и deres, и отдолу имаш вече крайния вариант, с който ти си съгласен, и примерно в него са направени тия неща, които успял да резолвне, и просто ти трябва да минеш да си избереш конфликтите как трябва да се резолвне. Та пак повтарям, че има опция за избиране на автоматично в такива случаи. Примерно можеш да кажеш, че искаш да вземеш hours, git merge hix hours, и това вместо да стане конфликт, ще вземе ехо. Или ако кажеш der, ще вземе Equinox. Ако си сигурен, че само от едната страна те интересува промените. В смисъл, че от една страна са по-важни промените. С това, което казахме за бранчовете. За разлика от другите системи, където има един бранч фичър алфа, който всяко репо си го копира, и има един бранч фичър алфа, който може да е в различен стейт, но всеки път, като синквате едно репо с друго, трябва разликите между фичър алфа в горното репо и в твоето да се синхронизират. Примерно в Mercurial имаш бранч дефолт, примерно, ти си клонираш репото и ти имаш бранч дефолт. Правиш комити върху него, някой пушва в друга и двамата имате бранч дефолт, който е просто в различен стейт. И ти не можеш да си пушнеш своя дефолт, преди си пулнал дефолта оттам, да се появи нещо, което в Mercurial се нарича multiple heads, да си резолвне стейта на бранча и вече наистина съществува отново един единствен бранч дефолт. Git не е така. В Git всяко репо има свои бранчове, като има концепцията за чуждите бранчове. Тоест, ако имаме 3 репота на Росен, Райно и на Мартин, всяко от тях може да има бранч Master и Feature Alpha, които могат да нямат нищо общо с един с друг, или могат да са просто това, което им е дошло, като са клонирали репото и са чекателни бранчове, базирани на това, от което са клонирали, но те си техни. Тоест, твоят мастер не е същия като мастера на Росен, не е същия като мастера на Мартин. Сега ще покажа по-точно какво ми казва. Ясно, въпросната синхронизация става с upstream, ако случайно решим да се синхронизира. Синхронизацията всъщност workflow е доста, стандартният workflow с pull е доста подобен. Както в Mercurial ти не можеш да пушнеш преди да си пулнал, преди да си мърджнал.
Но въпросът е, че това допълнително разделение на браншове, ето, примерно, ти си знаеш, че това мастер ето кой си, но примерно това е твоят мастер, а това е мастерът на някой друг. Добре, аз трябва само, че да отишъл там. Пълно съм супер друг, нов оригин ли? Всеки път, когато фетиш от някой репо, добре, повечето хора работим само с едно чуждо репо. Работим примерно с Origin, защото това е нашия стаж. Понякога работим и с Origin и с JPM репо. Примерно, ако в едно също репо едновременно пулваме и пушваме. Пулваме от PIC42 и пушваме към JPM. Дебек нямаш. Тоест имаш два отделни оригина. В случай едното е нашето, другото е... Термина е ремоут. Да, ремонт, добре. Значи два отделни ремонта, един е стар, другия е JPM, обаче Да. локално са ти една папка, нали, проектът ти е на едно място. Физически, нали? Да, проектът ти е всъщност някаква история, в която ти имаш някъде качено, че това е моят мастер. Някъде пише, че това е мастерът на Райно, това е мастерът на Мартин. Ето както казах тази история. Ремонт си така ли се казва, примерно TIC42 джира или има едното, което е дефолтно? Или изрично се казва TIC42 и... Значи, по принцип, когато си клонираш репо, то ти създава ремонт, който се казва Origin, който е място, откъдето си направил клона. Ако кажеш git clone, github еди какво си, Да. github еди какво си, вече ти е Origin, като направиш push Origin или pull Origin, си говориш с там. Добре. И като направиш по принцип push или pull, защото те е дефолта на Origin. Ако след това влезеш и кажеш git remote, Въпросът ми е в тази конфигурация, която ти спомена, кое е... За какъв сценарий ползват? тия тримата ли? Да. Не, в тази за JP Morgan и TIC42, което предполагаме е логично на тази долна. Тази е малко глупава, защото няма upstream посока, просто трима души, които се фетчат един на друг, но в случая с... да, точно както казах в началото, че трябва да има upstream посока, защото не се знае от кого трябва да вземеш промени. Но в случая на... Само гледа какво е право. В случая на JPM и TIC42, ти по всяка вероятност си клонирал TIC42 и TIC42 ти е Origin. И след това си влязъл и си казал git remote add примерно JPM stash prod 7 еди кое си репо Добре. .git там. И вече когато фетчваш или пушваш в това репо, ти ще имаш в своето репо ще имаш бранч, който се казва JPM делено на master, JPM делено на feature и така нататък. И ще имаш и бранч, който се казва Origin делено на master, Origin делено на feature. И вече workflow ти е свободен за това как да, кое къде да мърджва и какво да прави с него. Примерно можеш, съвсем спокойно можеш, ако не ти занимаваш с мърдж резолването, вместо да трябва да, примерно ако искаш да, ако Райно иска да пулне от Росен, той ще си свали Росен Master в Росен Master. И ако иска да даде на, ако не иска да го мържи на себе си, няма нужда да го мържа. Той даже може да пусне своя мастер в Rhino Master и Росен да се занимава с управлението на мъжка вид. Или в случая с... Въпрос, че относно тук, държиш ли дефолт Origin чисто като конвенция? Едното репо винаги ли си стои Origin или експлицитно ги кръщаваш по два различни начина, така че реално като кабитваш да знаем излично да специфицираш къде отива? В принцип, когато работиш с JPM, винаги ясно, че Origin е 40. Не. Ако наистина има възможност да се объркаш, винаги се казваш, изтриваш си Origin и казваш git remote tab TIC42 е stash.tic42, git remote tab JPM е stash.jpm. Как да изтриваш Origin? Git remote rm Origin. Окей. И втори въпрос, ефективна ли е тази стратегия за работа с JPM? Коя точно? Тази с двата Origin да имаш едно репо само. Ами това, да, не може да
твърдо. Върши работа, в смисъл. Трябва да имаш на ремонт с някой. Не, ясно е, да имаш на ремонт. Окей. Работиш модел, това е въпрос. Ами зависи какво искаш да правиш. Ако искаш, да кажем, че едната цел на подобен workflow може да е да можеш да си пушваш промените в ставаш по тик 42, си работиш в локалното репо, да си пушваш в нашия стаж и след това през от JPN-ската машина да пулваш и да пушваш, за да синхронизираш. Тоест това репо само синхронизиране. От друга страна, да, от друга страна пък, ако имаш само репо, която е на твоята машина, можеш тук да използваш като някакъв вид, да знам, междинен бакъп, в който да си мажеш и да си триеш. След това, когато си готов да можеш да си взимаш нещата, които наистина искаш да пуснеш към JPN, което сме го правили примерно с релизи. Сега имаме релиз preparation repo, в което правим много бранчове и си правим така нататък и накрая от тук правим само git push JPN, примерно release Hix към release Hix и това прави, пушва бранча, който се казва release Hix, го пушва в JPN и оставя всички други бранчове на мира. Тоест ако примерно това са тулове, които ти дават някаква възможност да си направиш някакъв workflow, който ти върши работа. Специално с този кръгълен workflow в този случай е най-често, за да можеш да се синкваш локално с JPN. Или Дани може да добави нещо. Не знам те как работят в момента. Ние на два проекта сме два варианта. Ние точно този кръгълен workflow, другия просто имаш репо в репо и си тяхното репо, нашето репо става една папка в тяхното репо и просто ние се синкваме, само че нямаме кръгълен workflow и нашето репо става една папка и просто пулваме и после отиваме в другото репо и адваме всичко и пушваме. Субмодули ли са това? Субмодули. Еми, добре. Вчера показахме всъщност вариантите за рязане на workflow-ове. Има колкото човек му хрумне. Не беше това, за което съм. Примерно ето варианта с интеграционната репота, където има някакви междинни поинтове, където хората пушват и там тече upstream. А от upstream само можеш да пулваш, за да вземеш каноничната версия на Linux екрана. Или пък тръгания workflow на GitHub, в който имаш някакво main репо, което нямаш право да пипаш, ти можеш само си го клонираш и да пулваш от него и имаш някакъв форк, от който можеш да направиш pull request. Тоест промените текат в тази посока. Или пък най-честия workflow, който го ползваме всички, това е просто някакво централно репо, в което се синхронизираме с другите хора. Предлагам 5 минути почивка. Пусни таймер. Таймер е важен. Видимо. Минутен таймер. Пак да не стигна. Няма проблем, това е интересно. Чакай още. Какъв съм точно? Точно, 20 секунди. Хваля, че духа. Това, което иска да ви кажа за тия бранчове и че защо е важно, че са разделени на отделни репота, е, че стандартният workflow идва още от времето на CVS и на SVN. Когато имаш централно репо, всички имат някакви промени, всички имат сорса и който комитне първи печели, следващия, който иска да комитне първи, трябва да се оправи с промените на другия човек. И това също и в Mercurial с тия разделени глави, т.е. ти трябва като пулваш бранча, трябва първо да се оправиш с промените на другия човек, преди да можеш много да го пушнеш. И стандартна гитски workflow с git pull и git push прави също нещо. Понеже
git pull е изцяло равен на git fetch плюс след това git merge с my upstream branch. Примерно, ако си на feature alpha, това значи фетчни, т.е. апдейтни там, където се намира origin feature alpha в origin, например. След това искам да го мържнеш този апдейтнат с мене. Origin feature alpha. Което значи, че ако има някакви нови промени в feature alpha, те ще се мържат с твоите промени, ако има някакви конфликти, ще трябва да ги резолвиш. И след това правиш git push, което всъщност е съкратено на git push origin, защото дефолт е origin. Може да го сетнеш на пребранч да е отделен дефолт, но принцип е origin. И след това моят feature alpha да влезе в origin под името feature alpha. Ако някой е виждал този синтаксис, да знае, че това, което аз наричам feature alpha, да се нарича в следващото репо feature alpha. Следващия път, като пълнеш от това репо, де-факто origin, това е де-факто origin feature alpha, само че понеже тук го гледаш от неговата страна, т.е. от моята страна feature alpha, да се казва от другата страна feature alpha, затова не се пише с origin, ами просто се пише feature alpha. Надявам се make sense. Това е само първият път, после кой не може да се пускаш? Само първият път го праща, бе? Кое? Feature alpha, после само се пускаш. Това са дефолтните аргументи на командата. Ако се намираш в feature alpha, git push, значи git push origin feature alpha към feature alpha. Така че тези дефолти на командите са канонизирани на същия workflow, който е в историческите системи. Работиш си, като искаш сингнеш, първо сваляш неговите промени, мърджваш ги в себе си и след това пушваш резултата от среща. Ако стане по моя алфа, локализирано в другия бета, който съществува, ще почна да мърджване и... Където съществува? Да. Или просто днешка няма да вижда. Ако ти каже да го пуснеш в бета. И тук е, че това варианта. Бета съществува, бета не съществува. Значи, ако бета съществува, се получи също нещо, все едно не си направил мърджа. Ще ти каже, твоята история е разклонена спрямо него. Сега ще нарисувам. Ще ти даде... Ето, примерно, това е историята. Това е алфа. Като ето го origin alpha. Ако ти директно тръгнеш да пушваш, Git ще... Това значи да заместиш от срещното алфа с твоето, т.е. все едно този комит да се изтрие. Затова Git няма да ти даде. Защото от среща алфа е това, което не е родител на твоя комит. Ако origin alpha беше тук, всичко е наред. Просто ти добавяш нови промени върху него. Но ако вече има някакво разклонение в историята, т.е. този комит не е праводител на този, ти излиза следното съобщение, което не прилазва в такова. В момента съм на branch origin develop git push branch. Ето всичките бранчове. Ако вляза в някакъв стар бранч, не това. Git checkout, сега ще покажа как се правят съкръщения. Това ще се случи. Така, git push origin моят бранч в develop.
Какво ще ми каже? Updates were rejected, защото в ремоута има работа и то commit, който го няма в това, което аз пушвам. Тоест, не е тази ситуация, където аз съм наследник на това, което е в ремоута ми, вече има някакво разклонение. В този случай, това, което направихме, че взехме някакъв стар бранч, се опитахме да го пушнем, примерно bugfix еди какво си, се опитахме да го пушнем да заместим отсрещния мастер с него. Ако това го бяхме направили, мастер в отсрещното репо, ако бяха форс пуснали, мастер ще да дойде тук. И всякаква друга история върху мастер ще да бъде изгубена. Затова Git, когато има разклонение между твоята история и това, което се опитваш да пуснеш, ти изплюва този меседж. Updates were rejected и даже едно време имаше suggestion, ако искаш да форс пуснеш, който го махнаха в крайна сметка, защото да форс пуснеш значи да изтриеш историята, която отсреща. Така. Не може да направиш, не? А? Не може да. Можеш, ако в срещу репо не е настроен да реджектва форс пушване, като например в JPM. Последния път, когато проверих на всичките им репота е забранено форс пушването, което понякога беше проблем, защото ние използвахме репота примерно за... Примерно, ако някой форс пушне в нашото репо, това не може, ако се синкваме с JPM, това не може да се отрази при тях, защото тази история няма как да изхвърлим. И ставаше мазо, трябваше на ръчичка да се правят неща. Anyway, това, което исках да кажа е, че този workflow с... Не, въпросът ми е, Да, да се... освен Feature Alpha, Feature Alpha, има ли някакви други опции, които може да предлагаш? Може всичко да направиш. Може да му кажеш Feature Alpha, искам да го качиш под името Гошо. И той е създал Гошо. Той ще направи Гошо и следващия път и ти ще получиш бранч, пресеси се да получиш бранч Origin Гошо. И си случва на него така? А? И си случва на него? Не си случва на него, но Да, просто да. отсреща се получава бранча Гошо, при теб се получава бранч Origin Гошо. Тоест, това Feature Alpha... Ще пушваш винаги Гошо или Не, след това не, пак да- си Това всъщност мен това ми беше въпросът. Аз не мисля, Има един флаг, който позволява за това, защото се пуша, ако искаш след това да Да, ще стигна след малко до тракове. Значи, по принцип, всеки бранч... Бранчовете са локални или ремоут бранчове. Локалните са Feature Alpha, тия по които бачкаш. Ремоутите са просто букмаркове за това къде се намира в момента в някой друг реп. Примерно Origin деление на Feature Alpha. Тия ремоут бранчовете се апдейтват всеки път, когато фетиш от някой реп. Ти не можеш да кажеш, Origin Feature Alpha трябва да е еди къде си, защото не make sense. Това е къде се намира в другото реп. И ти го използваш просто да правиш мърджове с него или да го разгледаш или така нататък, и да се нямаш история. Origin деление на Feature Alpha се апдейтва, когато фетиш от Origin. Feature Alpha се апдейтва, когато комитнеш в Feature Alpha или го ребезнеш или правиш нещо друго с него. Стандартният workflow е, че ти си правиш някакъв бранч Feature Alpha, пушваш го от среща, пушваш го в Origin, казваш мой Feature Alpha, искам в Origin да се казва Feature Alpha. И освен това искам автоматично с този flag-u, който значи upstream, искам автоматично, когато пулвам в Feature Alpha, да ми мърджаш тия промени, които са в Origin Alpha. Това значи when I pull on Feature Alpha, do a merge from Origin Alpha. Това е тот Feature Alpha. Мърджи част пула, но ако само пушнеш и не зададеш този флаг, като пулнеш, то ще каже аз фечнах, ама не знам какво е мързна. Тоест ти не си казал кой е бранча, който е апстрим на този. Тоест ти можеш примерно да го пушнеш в Feature Alpha и след това да му кажеш, че всъщност upstream ще се направи друг бранч, който ще ми е upstream, secret, примерно. И искам, когато пълно да се отразяват тия промени, т.е. да се отразяват този бранч. Той е примерно някакъв за момента съм качил, за да гледат хората, но всъщност трябва да може да се случва върху този бранч
И като пълна в Feature Alpha, искам да ми влизат промените в Feature Alpha Secret. Да, стандартния workflow имаш бранч, който е със същото име на твоето репо и на отсрещото репо, който траква отсрещния бранч. И когато пълнеш... Какво е това, което се познава? Мразя програми, които слагат hot cube без да видя. Така, и когато пулваш, това всъщност значи фетчни ми и след това ми мръжни този, който съм казал, че ми отстрани, го мръжни в мен. Това е точно същото workflow, както в другите. Тоест, пушваш в своя бранч, като пушнеш, трябва преди това да се интегрира другите промени и другите промени се интегрират с git pull. Тоест, фетчваш, мърджваш и пушваш. Това е стандартният workflow, с който първият човек, който пушне, печели, вторият човек трябва да свали тия промени, да ги мържне и след това да ги пушне отново. Но, ако примерно нямаш възможност да направиш мърджа, примерно излизаш в почивка или сте се разбрали някой друг да го направи, или не знам си какво си, вместо да правиш git pull, който автоматично да трябва да ти мърджва това, което отсреща, ти можеш да направиш следното нещо. Git fetch, което ти апдейтва Origin Feature Alpha. Виждаш, че има някакви промени в него, които не искаш да ги мържиш. Git push Origin Feature Alpha. Моят Feature Alpha, както е в момента, Feature Alpha Velcro. И в момента в ремонта ще има един бранч Feature Alpha, ще има един бранч Feature Alpha Velcro, които са разклонени. И в който иска може да свали Feature Alpha Velcro и да го мържи с Feature Alpha и да комитне тия промени, вместо теб. Това изглежда по този начин. Разбира да делегираш. Да. Трябва да Делегираш ти вече преди да пуснеш, си направил вече мърж при себе си. Каза, че ако не можеш да направиш мърч, т.е. ако има конфликт или нямаш време да направиш. Да, примерно ето това си ти. Това е Origin. За да можеш да апдейтнеш Origin репото, ти трябва първо да свалиш този бранч. За да апдейтнеш бранча Feature Alpha в Origin репото, ти трябва първо да го свалиш този бранч, да го мържнеш със своя и да го пушнеш обратно. Но ако не можеш да направиш това или предпочиташ да не го правиш, просто взимаш своя бранч и го засилваш под името някое си име и вече който иска да се занимава с интегрирането на тази история, просто го сваля и получава бранча локално, получава бранча Origin Feature Velcro и може да мържне тия двата и да пушне резултата от среща. Успях ли да го обясня? Просто наистина доброто обяснение изисква много повече ресурси, трябва да нарисуваш стейта в едното репо, стейта в другото репо. Добре, как е хубаво да разбереш, че не можеш да го мържиш? Правиш пул първо, получаваш 17 мърч конфликта и git merge-abort. Връщаш се назад, тогава. Да, git pull, omega, git merge-abort, git push origin, Higgs в Higgs temp for the moment. И вече по-нататък, дори да искаш ти да го правиш този мърч, ти можеш да пуснеш промените просто да ги има запазени в срещу репо. Примерно, ще излизаш почивка, не искаш да стоят на твоята машина някакви промени, които би няма пуснати. Пушваш си ги в някакъв темп бранч и знаеш, че ги има в срещото репо. След това, като се върнеш в почивка, можеш да си направиш мърджа и да изтриеш срещния бранч. Но въпросът е, че твоето промени ги има качени, има ги бакъпнати и освен това някой друг, ако иска, може да влезе и да ги види, ако му трябва.
междувременно. Същата ситуация с брача, върху който работиш. То го кара. Да, той го кара и като се сбори хард диска. Или той Идеята, се взривява. идеята на това разделение на бранчовете, където всеки има своя версия на бранчове и може да го пушва и да пулва и да мърджа свободно, е, че не е задължително да правиш единствено пул, мърч и пуш, ами може да си режеш нещата по всякакъв начин. Винаги можеш да пушнеш своя бранч под някакво друго име в срещу репо. Винаги можеш да смениш бранча да траква някой друг бранч, ако искаш да имаш отделен девелопмент и така нататък. Тоест това ти, както разделението между ремоут ти дава възможност да си нарежеш workflow по някакъв начин, така разделението на бранчовете ти дава възможност да правиш подобни неща. Добре, стигнахме до командите. Добре, разлика между Git Merchboard и Git Reset Cat. Git Git Reset Hard, ако си по средата на мърч, предполагам, че изхвърля мърджа. Да свърля твоите промени, не мислиш. Git Reset Cat ти върши просто на... Git Reset Hard. Който е бил... Те връща, да, точно преди. В смисъл, ти ако в момента си правиш някакъв мърч, Git Reset Hard те връща преди началото на мърджа, де факто. Така че е едно и също, ако не се лъжа. След карта означава, че изхвърля твоите промени и те пуща след, в който си бил съвпад с ремонта. Не, изхвърля некомитнатите промени, Да, не. което е различно. Да, след това. Мърча борда ще ги скрива. Значи, връщаме се на една точка, че не трябва да мърджваш, ако не си комитнал промени. Защото, да, наистина, мърчборд изхвърля конфликти и автоматично мържат и предварително направени неща и така нататък. Реално разликата е, ако имаш некомитно състояние и мърчборда няма тики за 3, докато се правиш тики за 3. Не, мърчборд, често казвам, не знам какво прави, ако имаш некомитнати промени. Я да се ти- файлове, девети. Никога не съм скарал в толкова вече. Добре, да влизам в Защото този. следваш преба. На това чувство съм съхранение по-скоро. Also regarding committed changes. Мърчал ли си или аз ще Урсул е машина. Значи, това, което виждам, if there were uncommitted worker changes, Git merge will in some cases be unable to reconstruct these changes. Така че, руска рулетка в този. Да ти ги запази. Правилото въжи. Тук каза, че е позволено да ги пресетирате мърч, а не тире-тире-хед. Git reset merge е синоним на Git merge-abortus и така нататък. В смисъл, командите на Git растат като еволюционен процес, т.е. почва от нещо и се добави нещо, което прилича на него и така нататък. И в един момент се оказа, че команди, които изглеждат по съвсем различен начин, правят едно и също нещо, защото така се развива. Така, стигнахме до командите. Ако сме в Git Core, сега ще се върна върху Develop. Първо говорихме начини за гледане на история. Git log, примерно искам да видя историята на бранча Develop. И ще сложа с OneLine, за да може да се вижда. Ето това с последните еди колко си комити, през някакъв пейджер, може да слизам назад. Като това, което значи това, което пишем тук, е от кой комит да се тръгне назад. Тоест, тук може да кажем, искам да тръгнеш от Origin Develop и да ми покажеш историята на това, което знам за Develop в репото, което се казва Origin. И ако има някакви непушнати неща, то няма да ни ги покаже. Ще ни покаже само това, което в момента е в Origin. От кой бранч тръгна назад, защото казва кой комит? От кой commit, точно така, това е commit. Може да кажеш, примерно искам историята, която тръгва от commit 3495. Добре, ти казва Origin Develop, тогава кой е комит последния?
Този, който в момента смятаме, че... Този, към който в момента сочи Origin Develop. Ага. Да, git ref parse origin develop. Това транслира от едно име към хеш. Примерно. Тоест, навсякъде, където можеш да дадеш commit, можеш да дадеш името на бранч, който сочи към него, можеш да дадеш tag, можеш да дадеш някакъв друг специфайер. Сега ще ги покажа. Значи git log освен да върви назад в историята, може да показва някакъв рейндж от историята. Примерно git origin develop до develop. Това са комитите, които са в момента, които тръгваш от develop, вървиш назад, докато не стигнеш origin develop. Това може да ти даде промените, които още не си пуснал. Git log от develop до origin develop. Това са промените, които още не си пълнал. Тоест, тръгваш от Origin Develop, т.е. новите промени в Origin, тръгваш назад, ако стигнеш до там, където си тия в момента. Добре, трябва да се пълно, за да ги имаш тези неща. Ти трябва да си фетчнал, да. Вие само по себе си ходиш. А? Вие само по себе си ходиш. Да, то няма как да видиш нещо, което не знаеш, че съществува. С 3 точки може да му кажеш да пита с git fetch. Така, с 3 точки е комбинацията на двете. Т.е. комитите, до които се стига от develop и комитите, до които се стига от origin develop, без място, където се обединява историята. Сега ще покажа как изглежда това. История... Да, трите точки значат симетрична разлика на множество един вид. Което значи... Като кажеш някакъв commit, това значи всички commit преди него. Тоест, ако кажеш този commit, значи ето тези commit. Ако кажеш този commit, това значи ето тези commit. Ако кажеш този commit, 3 точки, този commit, значи тези commit плюс тези commit, само че без място вече, където се обединяват. Тоест всичко, което се стига от един и се стига от другия, но не и от двата. Тоест разликата между... Това е все едно разликата между двата бранча. Или двата потока от историята, да. Кои са commit-те, които ги има в едно място, но ги няма в другото. А с 2 точки, примерно, ако е този, 2 точки този, значи commit-те, които можеш да стигнеш от този, без commit-те, които можеш да стигнеш от този, т.е. само тези. Т.е. кои са в този, но ги няма в този. И така нататък. И тук може човек да си query-ва както иска. Примерно, ето един малко по-complicated кейс, който пробвах за кора вчера. Не този кейс. Не знам откъде ми да клипа. Кое репо се търси? Това е в Core, .NET Core. Така, покажи ми логът на бранча Develop с комитите, които са направени от автора, който мачва Elijah, в които има... Това беше pickaxe команда, която търси комити, в които е добавен или махан някакъв стринг. Тоест комити, в които е едитвано нещо, което се казва DPI. И между датата е еди коя си, еди коя си. И това ми показва точно един комит, който добавя на това да е направен от Elijah, да е между еди коя си дата и да е пипал по еди какво си. И така нататък. Може да се query по всякакъв начин, т.е. може да се комбинира, примерно можеш непуснати комити, примерно до това, от Origin до моят state и така нататък. Може да се комбинират тези неща. Това е предимството пред GUI-та, защото можеш да си query-неш, можеш да си вземеш хеша и вече ако искаш да го разгледаш този commit по-обстойно, това си GUI-то. Отваряш си GUI-то и си търсиш
филтрираш по този хеш, който си намерил. Който, примерно да кажем, че е то, защото го загубих. Но ако си намерил този хеш, пишеш в филтъра. Защо не мога да копирам? Копи. Благодаря за което. Печат. Искаш да копираш? Окей, ще се разтъпи. Добре, примерно сте намерили хеша A1, 7, BC, D. И примерно, ако си го намерил през лого, може директно да си отвориш този комит и да видиш какъв му е бил дифа, какво е било правено в този комит, може да му видиш точно как изглежда това и така нататък. Един фичър, който е полезен в GUI-тата и също го има и в конзолата, но по-полезен в GUI-тата, може да вземеш един комит и да провериш каква е разликата между този комит и стейт, който е по-нататък. Тоест, примерно, избирам този, искам да видя каква е разлика общо е станала между него и тук. Ако позирам, че тук има някакъв бъг, дифа ми показва разликата от този до този. Тоест всички промени, които са случили в този комит, ми ги показва събрани в... Това е много полезно. Това е също вариант за търсене на промени, подобен на Bisect. Как се направи с конзолата? Git div head примерно 10 до head 5. Див едно, тук точно. Може с два хеша. Бях сигурен... Да, ето тук, да. С Може- тези повече. Да, синтаксиса на div е по-различен от на log. Така. Да, въобще не коментирам. Така, отново за revision specifier-ите. Когато питаш за някакъв commit, можеш да питаш последния commit от head. Head е в момента бранч, който се чекаутна. Може да кажеш името на бранча, който може и да е remote бранч. Може да дадеш хеша. Може да дадеш магическия символ upstream, което също се едно, ако си на develop, това значи origin develop. Може да кажеш спрямо някакъв commit. Може да кажеш спрямо някакъв commit, примерно 10 commit преди него. В момента въобще не знам къде се намирам. Да, в момента в смисъл, нали бях чекал на някакъв стара бранча да покажем пушването. Това е някакъв бранч от 2016 година. Така. И също нещо важи и за рейнджове от комити. Можеш в тях от двете страни на рейнджа да сложиш всеки един от тия синтакси. От OG develop до develop, от последните 10 комита на develop, от еди кой са комит до комита, който е преди head и така нататък. Това е полезно, примерно, като правиш rebase. Примерно искам да си rebase на последните 5 комита, git rebase, interactive, head, 5. Искам да ребейзна върху комита, който е преди 5 комита, спрямо мен. Това ще ми... Tilde, да. И това ще ми изплюе последните 5 комита и сега ще мога да им сменяме commit меседжите, мога да ги склошвам, мога, примерно, ако изтрия някой, мога да го премахне изцяло и така нататък. Така. Следващите команди са за комитване. Показахме историята на комитите, т.е. как изглеждат комитите. Да. Така, това е анатомията на един гитски комит. Комит съдържа името на автора, снапшота, както и други данни, като например кой му е парента, дата, дали е сайнът и така нататък. И вътре в него съдържа указатели към някакви обекти, които са запазени файлове и запазени директории в папката на Git.
Как се правят комити в Къде става? Кради. По-дълго де факто, тук в Git всичко е към X. Всичко друго е нещо логическо върху към X. Да, имаш дърво от комити, Да, в което дърво имаш от някакви тагове и бранчове, които Да. показват кое къде е. Лейбъли някакси. Да. А, така, в Git съществува нещо, което се нарича Staging Area, което е... Ти си правиш някакви промени в working папката, променяш някакви файлове, Git ти покажеш, че те са променени. Като кажеш Git status, ти излиза с червено. Искаш някаква част от тия промени, искаш да се комитнат. Примерно, ако вляза в момента в този файл и сме примерно строя някакъв ред, той вече е променен. Междувременно мога да направя някаква друга промяна, ако съм знал, че трябва. Git дава възможността промените да се комитнат парче по парче, т.е. можеш да правиш много промени без да си прекъсваш работата и след това да ги комитнеш една по една с отделни комити, за да имаш по-добра история. Това е през UI се вижда по-лесно, т.е. когато отвориш UI имаш един списък отляво с файлове, които са променени в момента и какви са им промените, ги цъкнеш. И вече имаш възможността от тя да си направиш комит, като избереш някакъв файл, който да се стейджне, т.е. да влезе в staging area-та. И комит ще съдържа промените, които сложи в него. Т.е. ако сега направя комит, той ще съдържа само промените в този файл. И ако сега питам git status, този файл ще е зелен, защото той е подготвен за добавяне на следващия commit. Ако сега направя git commit с message nuspec, Много се извинявам само за една секунда. Дани, тук има един път, който ще го интегрирам сега. Ако ми хареса, ще му обраща ли много кратко реактивно към съдия? Това са ми, какво се разбира. така. И сега сме свободни да си стеджим следващия файл и да го комитнем отделно. През конзолата това се командата git add, което значи git add името на файла, добавим го към индекса, т.е. добавим го за комитване следващия комит. Git status, сега ще му го покажа като зелен. Ако се вреш на GUI-то, сега ще ми покажа това файлче тук. Т.е. GUI-то е просто фронтенд за тия команди и визуализира кое е стежното и кое не е стежното с неговите промени. Ще излезе и като червен и като зелен. Той ще покажат промените, които съм стейджнал и отгоре ще покажат и ще покажат други промени, които са вътре в файла, но не са стейджнати. Тоест пак мога да комитна само тези ченджове и другите ченджове в файла да ги комитна следващия комит. Или пък да ги стейджна и тях заедно с тия. Ето как изглежда това. Примерно, ако едитна nuspec още веднъж, ето вече имам някакви промени, които не са стежнати. Това е реда, който току-що строих. Имам промени, които са готови за... които са стежнати. Това са ги два различни файлове. Два различни? Не, да, наистина класи. Какво ще строим в теб?
Така. Гледайте на тия неща като на чекбоксове, които както като комитваш в SVN, той ти пита кой файл искаш да комитне и така нататък. Само че тук разликата е, че не те пита само за кой файл става дума, ами за коя част от промените, които се направя в този файл. Дори има една команда, която се нарича интерактивен stage, git add с i, както и за интерактивен replace, така и за интерактивен stage. И тя ти позволява да влезеш в някакъв файл и да ти покаже какви са промените в него, да кажеш тази промяна искам ли да комитна или да не. В смисъл, ако кажа Y, значи, опциите са да си използваш GUID. Това е една от командите, за които наистина е по-полезно. Просто отвориш GUID да ти покаже списък, ето това сте промените и сега ще покажа как всъщност става и ред по ред това. Ето ми GUID за комитване. Даже ще едитна още малко, за да са няколко реда. И ще рефрешна. Ето, че .colon spec вече има няколко промени. Като ако искам да влязат, не е задължително всички да влязат в комита, някой даже може да искам да ги върна. Ако искам тази промяна да влезе в комита, просто казвам stage selected lines. И вече в stage area е влязла тази промяна. Следно имам checkbox, също всяка промяна искам ли да я отразя в комита или да стане за по-нататък. Тази промяна искам ли да е стежна. Stage. Също така имам опцията някоя промяна просто да си я махна ред по ред. Първо искам ли да резетна само тази промяна, т.е. решил съм, че в крайна сметка не трябва да влиза. Казвам reset и working copy-то ми се връща към стейта без тази промяна. Тоест през GUID имаш възможност промяна по промяна да избереш дали искаш да я комитнеш, дали да ставиш за по-нататък или направо да си свалиш промяната. И сега, ако комитнем, ще влязат тези две промени в... Да, важно да се знае, че е възможност. След като сме комитнали, кейсът е как може да променим нещата, които сме направили до сега. Тоест, ако не сме доволни с последните си комити, командата за промяна на последния комит е git commit amend и тя изхвърля последния комит и взима и прави от сегашно това, което е стежното в момента, прави комит на негово място. Тоест с това после се хвърши последния комит и ако му кажеш друг commit message, примерно beta commit message, вместо стария комит ще се появи комит с това, с новото съобщение. Ако направиш други промени междувременно в файловете и ги стейджнеш, ще се изхвърли комита и ще сложи комит с тия новите промени, които имаш тук. И даже в GUID всъщност има един чекбокс, amend commit, което значи, че вместо да прави нов commit базиран на предишният ти commit, ще изхвърли предишните комити и ще направи нови комит на негово място, като с промените, които до момента са натрупали. Ти като си комитнал нещо, промените, които си комитнал, вече не са ти в стейдж. Тоест, как ще си сигурен, че ще имаш същите... Като да промениш само меседж, де факто все едно. Не искаш да промениш комита. Промените ти остават в стейджа. Защото стейджа отразява последния комит, който си направил, плюс промените, които си стежнал експлицитно в него. Тоест след като си комитнал вече веднъж, промените, които си комитнал, да. Просто GUID не ги показва в този случай. Ще предполагам, че за по-лесно не показва промените, които са в стейджа заради предишния комит, показва само промените, които си стежнал в момента. Само промениш нещо допълнително, то влиза, старите си стоят. Да, старите промени се стоят. Вариант 2. Git Rebase Interactive. Последните еди колко са комита. И за двете команди важи. Да, естествено, не си слушам съвета, трябва да си премахна.
по някакъв начин да си се оправя с проект, да ги запазя или да ги резетна. Тази команда ми дава възможността да видя списъка на някаква проекция от комит от моята история и да ги едитна по някакъв начин. Пик значи вземи дифъл на този комит и ми го оплайни там, където ще се оплавят нещата. Дали ще е върху мастер или ще е просто върху това, което съм казал в този случай, че ще е комита, който преди 3 комита спрямо мен. Също ти като правиш ребейс върху нещо, което е в твоята история, примерно ако не правиш ребейс на този комит, ти не местиш тия неща никъде, просто ги реплейваш. Ако кажеш реплейни ми ги върху някакъв друг бранч, тогава освен че се реплейват си местят. Така че ребейс се използва не само, се използва от една страна за местене на историята от едно място от друго, от друга страна се използва просто за реплейване на историята с някакви промени. Като това са двата кейса на едни и същи операции, всъщност просто имаш различно нещо имаш предвид, когато ги правиш. Това са комитите, които ще се реплейват. Имам варианта просто да взема комита и да му оплайна пача върху това, до където съм стигнал. Тоест, това се плайна върху там, където съм стигнал, това се плайна върху комита, върху който ребейзвам, това се плайна върху предишно оплайнати, това се плайна върху предишно оплайнати и така ред по ред ще се плайнат по много същи комити. Тоест сега това, ако го затворя и го акцепна, Git просто ще аплайни същите пачове на последните 3 комита върху комита, който е преди тях. Тоест ще вземе тия 3 комита и ще ги реплейне върху този. Той ще получи същия div, но понеже датата вече е различна в качеството от това, комите ще са с различен хаш и това вече е вероятната история. Тоест не трябва това да са били комити, които вече са били пушвани. Опциите на Git Rebase са да просто се използва пача, да се смени commit message, да се аплайне пача, но след като се аплайне, да спре и да ти... Тоест, ако го направя на edit, то ще аплайне този commit, но преди да продължи да правя следващите, просто ще спре, ще ми даде възможност да го аменна, за да променя нещо в него. Тоест, ако в някакъв commit назад в историята искам нещо да аменна, това ми позволява да го направя отново, да спра, да го аменна и след това се продължа вече с тези, които след него. Squash, значи този commit е просто добавка към предишния, искам да ги комбинираш. Тоест, ако кажа на този squash, или само S, Git ще му оплайне пача и ще го аменне към предишния. Тоест, тези двата комита ще станат само един комит. Все едно, ако съм... ще се отвори един диалог, който ще ти каже, ето, тук ще започне това комита, това се мещите, избери крайния меседж. А ако избереш опцията Fixer, това е също нещо, само че няма да те питам, ще вземе просто предишния. Drop е ако искаш да изпуснеш някой комит, т.е. да го свържеш от историята, като същия ефект можеш да получиш, като просто го закоментираш или го изтриеш. Git чете този файл и прави един по един и ако твоят комит си го махнал от тук, Git няма да го оплане. И по същата причина не прави merge commit, защото въобще не ги взима предвид, когато прави merge to do списъка. Така, сега да видим как ще изглежда историята, ако я едитна по този начин. Направя съм edit, pick и squash. Така. Готово. Плани първия commit. Сега, ако искам да правя някакви допълнителни промени, т.е. съм решил, че комита, който е преди 3 комита, ако го правя, защото искам да променя нещо в някакъв предишен commit, просто казвам edit, rebase спира, аз си го амендвам и си продължавам. Дали имате някаква грижа с вашия проект и в много да се там, защото JP търси много пожар. Май петък. Скорно ще вземе тук да знам,
И сега мога да си вляза в някой файл, мога да сменя някоя промяна, която е направена до момента. Примерно, това вече не е login library. Git commit. Даже мога да му сложа message. Cool. Това ще е override на commit, който току-що направи Rebase. Да, и message. И сега ще Rebase continue. Поне следващите беше пик. Опа. Това получихме конфликт, защото промяната, която току-що направих в .cornerspec, конфликт е следващия commit. Сега ще покажа как се резолват merge конфликти. Независимо дали са в Rebase или в merge. Git status. Имаме commit, който е... Имаме файл, който е с конфликт. Ако го отворим, ще видим, че в него има... Всъщност, в този, че няма стрелки, защото... Git го е резолвно автоматично, съм сигурен, защо ми казва, че има конфликт. В момента не мога да сетя, но ако имаш конфликт, просто влизам и го оправям. Или отварям ето тук merge tool, т.е. commit tool, появява ми се един жълт бокс, който казва имаш merge конфликт, цъкам на него и ми се отваря merge jama с няколкото версии, от които мога да избирам. И след това си казвам git add .cornerspec, същата команда, която го добавя към индекса, го маркира като не конфликтен вече и казвам git rebase continue. Git commit така amend, пак ще го amend с това, че вече съм го резолвнал. Git rebase continue. Така, apply следващия и третия го склошна. И ми каза, тук ще направих комбинация от два камита. Първият ме изчете вторият е еди кой си и от втория джам може да си направя както искам да ми изглежда в крайния ми merge commit. Крайният ми commit message. И сега историята ми ще изглежда по този начин. Ето склошнатия commit, който съдържа комбинация по предишните два камита. Ето го и този, който го аменнахме с промяната и с другия commit message. Тоест от три камита получих два, като един от тях го едитнах ръчно. И това вече, ако така ми хареса, мога да го пушна или мога да го ребезна още веднъж, докато стане точно по този начин, по който смятам, че трябва да изглежда. Стана 1 часа, мисля, че трябва да се ориентираме към обяд. Надявам се да е било полезно. Има още много. Това е достатъчно за контекст. Може би по-нататък ще има, да. Ще видим. Има малка част от това, което искаш. Това някъде записваш ли го? Да, записваш съм. Записваш ли се? На TeamViewer пусна ли? И е пуснат.